И искам сам Асене, ти там, то не ти записва, то автоматично ти записва всяка игра и старега ти записва, всичко ти записва. Можеш и гледаш. Той беше престиж 2, но се фреш старта. Нали знаеш, че могат да видят профила ми, Асене? Това е канал на Асен. На емблемата му го пише. Докато се търсят играчи, аз си направя емблемче. Вот това е. Це не един пресишен. А се не, моля те, играй като пресиш два. А се не, моля те, играй като пресиш два, не играй като трети ранг. Сири, нито 3-4 пакетчета, само няма такова пакетирано. Моля те, не играй като трети ранг. Даже по-добре играй. По-добре играй. Да. Да, но да стегнем за това. Според теб какъв? Да. Ти кой герой си? Не. Спокойно на поликс. Не направить нищо, няма да направим се. Окей, okay. Аз скутвам. Аз се не е наред. Аз се не е наред. Сори, хора. Сори, хора, просто се не е наред. Секунс. А поне правил ли си старега? Казвай, че си правил и старега. Сими. И му беше много гадно. Но те преди кой ти беше рекорда? Трябва да стигнем до 32 или до 40. Невъзможно. Аз. Зех, да. Виж колко пари имам. Зех, да.
Шеймейка. Може. Да ти се падне Рейган. Може да ти се падне Рейган. Може. Може. Гледах и на един му се падна Рейган. Ей! Невъзможно. А се не аз събирам за втората врата, а не че. Ох, ти ще ме чакаш по-дълго. Щом така искаш. Айде, де. Можеш така? Айде. Айде, убивай смотрите зоните. Ох! Леле. Аз съм да доджим к мастър спокойно. Перфектно. Защо? Защо да събира за 1500? Айде събери, давай. Няма ме стъкнат, бе. Ех, значи аз сега едно се притесняваш, че ще ме стъкнат, ама няма ме стъкнат. Да. Ама... Дракона беше готов. Ай, мислих, че е на два... Да, имам. Но отваряй вратата. Окей, няма да направим оковете на втори рунд, на трети рунд. Невъзможно е с двама. Трябва да стане един огромен ръж. Аз ги вода към мен! Аз ги вода към мен, за да можеш ти да отидеш там. И бам! Леле, колко зомби! Леле, колко си весел!
Колко ми си весел ти. Душичката ти е прекалено премежди. Ти да ми честа горе, аз имам честа долу. Еми, аз съм на долния. Да. Бягай, аз ще активирам пирамидата. Ти ги върти, аз ще активирам пирамидата. А се не бягай, бягай, бягай! Ти ги върти. Аз нямам патрони. Еее! Да, трябва ти, затова ти казвам да въртиш зомбита. Окей. Ти кръсни шилда. Горе го кръсни, горе. Аз имам само нож, 11. Не. Оу, леле! Искам да взема ти. Мол, скоро... Аз добре... Аз мол добре го фидвам. А за сега. И може да не е фиднат. Фидната му. Да, отивам. Аз ще отворя мистери бокс. Не знам. Хеймейкър, о е. Хеймейкър. Да! Ама ако нямаме пат... Ама ако нямаме патрони. Аз съм хеймейкър. О, не, за малко ме стъкне. Та се едва не трябва да го правим, когато нямам апгрейднати лъкове. А кой лък ще прави? А ти? Не, Асене, ти направи електрика, аз ще направя лофа. Не, сме само двамата и без това. Да. Аз съм сигурна, че ще направя лов. А, не, не. Видеоклип какво?
Воу, воу, воу! Избава те, ме хейтмейкър и не мога повярвам. Няма да умреш. А мен ме стъкнах. Трудно е да въртиш толкова зомбита. Аз ги върта в едно малко кръгче в момента. Отново ме стъпнаха. Използвай хеймейкър, използвай хеймейкър. А се не... Сори, ама трябва да си използваш хеймейкър, да се замалезваш. Няма. И ти не го вземе. Представи си, ако са си за мене хеймейкъра за лък, без да искам, ама не, не го направих. А сега не трябва да отвориш една врата за мен. А сега не. Тази за войдба. Тази, където се прави войдба. Ама там има една снимка. Картина има. Ето тук е последната картина. Пошен, кош. Окей, айде убивай ги. Четвърти рунде. Дава ти толкова малко пари. Аз скоро ще направя старелата. Аз съм добър с лов, по принцип с войда не съм толкова добър. Да. Аз нямам пари, това не го ли осъзнаваш тук? Аз събирам, ама ти събирай за да ни телепортираш. А сега не ти събирай да ни... Аз използвам хеймейкър. Ама аз стрелям по един патрон. Айде, давай. Да. Ето тук има едно зомби. Не разбирам защо не трябваше, мак съм много. Да, сигурен съм. Пака Пънчо е готов.
Защо флаг от кога не съм го целил? Аз преди уцелих на от един път. Ама сега кога не съм го целил. Аз не трябва да активирам антигравити. Тиш. Благодаря. Не. Няма антигравити. Ей, не. Готово, аз си направих кучета. Аз са, но е, те всички кучета те следват. Да, тъде кучета те следват, Асене! Аз трябва да си пълна соловете в момента. Сигурен си? Не със смисъл, че може да направиш войда с електрик. Да, може да го направиш. Ама, не знам, може би и фара може. Не знам. Аз може да съм с Лофа. Не мога. Аз също фигурно съм. Аз те неща също съм ги правил сам. Ох, смута не замута. Не ли за малко? А, здрасти! Здрасти! Аз съм тук. А сега трябва да чакам кучето да си изкопае дупката. Сега кога ще направим? Ние ще направим луковете преди панзера. Браво на нас, бе. Не, казвам ти, ние направим, ще направим луковете преди панзера. Angry. Аз съм Николай, а ти си Риктофан. Да. Но не се радвам, че при мен имаше 100 000 зомбита. Аз съм дан, revive, peace. До първата зала, в първата зала съм. Искам да те видя как ще дойдеш. Окей. Аз се не... Благодаря ти. Бягай, убий ги бързо, бързо, бързо ги убия се не.
Да. Айде, изгубих си хеймейкъра. Сами едно гърна. Тя си пак е пачна хеймейкъра, но не. Сега тя ми помогна да си взема лък, нали знаеш? Понеже... Ага, тогава... Аз сега тя чакам тези зомбита да излязат тук. Аз да мога да отида долу. Айде. При мен има 100 000 зомбита. Аз не мога просто. Освен аз не си използвах оръжията. Аз само тренвах. Айде по-бърза куче. Кажи ми ако умреш. Аз скоро ще го направя. Имам чувство, че кърното съква! Не съква. Благодаря ти. И само мен ми трябва антигравити. Ама на мен и сега ми трябва помощ. За да си взема смот. За да си взема смотания в скъм, понеже ми ще при мен ще има много зомбите. А, не, няма. Не ми трябва помощ. Ми трябва помощ да активирам на антигравитито. Ес антигравити! Ей, най-накрая ги оцелих, брат. Сега ще получим едно мак само на празно. Да знаеш. Не мога повярвам. Ще направим опет преди панзера. И сме само ние двамата. Как ти взех зомбитата? Айде стига си ми взимал зомбитата, бе. Аз не ти ги взимам, аз не знаеш колко малко зомбита съм си пигнал. Не убивай това зомби. Не ги убивай това зомби. Ама още не ми оставаш да си фидвам, младка. Ех, значи е бас смутната. Не знам. Чакаш до панзаре. Как не съм се фиднала къ? Асене, ние трябва да вземем частта за Рагнарока, момче.
Hell yeah. И... О, yeah. А скоро ще има за пак-а-панч. А се не ще ме заведеш и до пак-а-пънча си пак-а-пънч на кънато. Виж аз колко пари имам. Да. Знам, че става. Може и да взема кабум успешно. Не, също ще не го взема. Давай, аз се не... Не, не съм. Кажи, когато трябва да ходиш при ракета, аз къде ли върта София или замата. Не мога. Не е едно. Аз са два... Аз е не, не е едно, аз са 20. Върта ли да? Не. А сега, ако се питаш, когато тримата сте правили Easter Egg-а и ви е дал кой файъра, това не е глич. Пазнаха глича и Easter Egg-а вече трябва да се прави с всички лъкове. Да, ма ако си мислиш, че е глич, не е глич. Пачна. То беше глич, ама го пачнах. Беше глич да го... Айде, искаш да видиш при мен колко зомбита има. Аз съм моли да ги върта, окей. Едно да, ама 20, не. Виж при мен колко зомбита има. И се очудиш много. Ти телепортираш. Ама ти телепортираш и по двата пъти, и по двата пътя, понеже аз няма да имам пари. И чакай, пази ме да си пака пънч на кънато. Моля те. Калекна ли го? Айде, пази ме. Хънато. Пази ме, да се не. Айде, пази ме. Асене! Асене! Ей, фокът е 12 рано. Да, отивам. Аз вече съм горе. Аз нямам пари. Пазете.
Но смахнулся. Ай, да. Да. Морфисон. Давай! What? Не. Ей, сега. Само да свършим играта. Убили го. Имаш електрик бол. Мен ме ланхитнаха. Мен панзора ме ланхитна. Аз събирам да си рип пак апънчна. Да си рип пак апънчна къня. Окей, ще взема Войда. Да знаеш. Направи си самото на кръв, али аз ти ги върта. Не можаха се, не. Сори. Аз тук взем за всичко. Аз тук хода на където мога. Ей, аз към да си взема гъбогам. Само още един. На това главата му се махне. Остава ми само още една гранатка. Стискай палци. Не, не можах. Сега как ще направим кралари? I'm feeling lucky. Аз имам няколко гранатки. Бро! Аз трябва да спирам. Чао.